Приемът на трансрезвератрол помага по няколко начина против състаряването на кожата. Първото е, че той помага пряко за намаляване на бръчките. Как? По два механизма. Първият механизъм е чрез стимулиране синтезът на колаген в кожата, а второто е чрез намаляване действието на ензимите, които отговарят за разграждането на колагена. Второто, негово полезно действие е свързано с хиперпигментните петна. При прием на трансрезвератрол не може да се образуват и това голямо количество да се отдели в кожата меланин и по този начин всъщност не се образуват хиперпигментни петна. Третото е при зачервяване на кожата, които са най-често свързани с възпалителни процеси в кожата. Трансрезвератрол в този случай изпълнява противовъзпалителна функция и по този начин, всъщност намалявайки и спирайки процесите на възпаление, кожата няма вече тези зачервявания и тенът остават еднакъв. Четвъртата полезна функция, която е доста важна, е свързана с хора, приемащи по-високо количество захар от нормалното. При тях дерматологията дава понятието захарно лице, защото приемът на по-голямо количество захар води до намаляване на колагена в кожата. Трансрезвератрола предпазва от отделянето на тези крайни продукти, които се образуват и отделят в кожата и по този начин тези крайни продукти не оказват влияние върху колагена на кожата и оттам всъщност няма това увисване на кожата. Друго много съществено действие на трансрезвератрола е, че предпазва от факторите на околната среда. Има градския химически въздух и така нататък. Всички тези частици, влизайки в контакт с кожата, оказват негативно влияние върху нея, докато когато приемаш трансрезвератрол, тези процеси биват минимализирани и по този начин не се получават увреждания на самата кожа.